Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Поточе и днес аз, водещият Калоян Гичев, ще ви споделя за една практика, която прилагам от близо 15 години. Това е гладуването или въздържането от храна, пост и може би още някои други думи. Практиката се състои в следното. Веднъж седмично, в даден ден, аз не приемам храна, а понякога не приемам и вода. Тоест, или съм на въздух, или съм само на вода. Спомням си, когато започнах да правя това нещо, в началото ми беше трудно, не издържах целият ден, след обяд се захранвах и така. Имах трудности, но с времето вече съм забравил за тях. Може би подобно както един човек, когато се учи да прохожда като малко бебе, той пада, става, има проблеми, но в един момент се научава да ходи и това вече не е някакъв проблем за него. За тази практика, може би научих, вече аз не си спомням, но най-вероятно от Венцислав Евтимов, когато ходех на йога, или от другия ми инструктор Станко Станков. Имаше доста хора в залата по йога, които правеха това въздържане и аз виждах, че е съвсем възможно. После видях, че мога да не ям един ден, да върша много тежка физическа работа, да нямам проблеми с това и да усещам как тялото ми става по-леко, по-чисто, по-силно и някакси самата ритмичност, която се въведе при гладуването, води до едно малко преобразяване. Една стъпчица към това човек да е по-близко до природата. Защото тогава на другия ден човек, когато се храни или изобщо като се храни, знае, че тези блага, които идват към него под формата на храна и вода, повече ги осъзнава, повече благодари. Разбира се, имал съм периоди, в които за някакво време съм спирал тази практика, после пак съм я възобновявал, но като цяло това е нещо, което следвам и във всичките тези години са се събрали стотици дни, в които не съм употребявал храна и вода. Защо съм започнал да правя това нещо? За да поддържам повече здравето, което имам, да помагам на тялото да се пречиства повече и да се самолекува. Разбира се, еднодневното въздържане от храна не може да направи чудеса, но то може да направи онова малко чудо на постоянството, на ритмичността, което да бъде една добра основа и за други практики, а и за това все пак да бъдем по-чисти, защото когато се въздържаме от храна, тялото използва повече жизнената енергия да се детоксикира, да се възстановява, обновява и подмладява. Когато се въздържам един ден от храна, на другия ден захранването не е нещо особено. Започвам с вода, след това мога да пия сок, плод и оттам нататък вече към обяд перисталтиката и храносмилането са се задействали и вече всичко тече нормално. Стремя се да дъвча храната повече. Това винаги е хубаво, човек да дъвчи добре, по-лесно да освоява. По-малко енергия отива за обработката и по-малко излишни вещества и нежелани процеси. Сега вече сме вечерта. Днес се въздържам от храна и вода и съм жизнен. Денят беше динамичен. Върших физическа и умствена дейност. Утре ще започна сутринта с чаша топла вода.
и ще продължа така, както ви разказах. Спомням си, бях чел, че древните египтяни, въпреки че са били най-дълголетния и най-здравия народ в античността, те са прилагали това три дни на месец да се въздържат от храна. Тоест дори и те, когато всичко е било много по-чисто, въздуха, водата, храната, плодовете и зеленчуците, тогава са били съвсем, съвсем чисти. Те са спазвали засяването според лунните цикли. Изобщо от гледна точка на тези условия са били в една много по-благоприятна среда и въпреки това те са видели и са преценили, че е добре да го правят. В такъв случай, следователно, колко по-важно е днес човек да прилага това. Разбира се, ако на някой му е трудно, може да не започне с въздържане от храна. Може да каже, днес ще бъда само на плодове, или днес ще бъда само на сокове, или на чайове. Дори си спомням, преди когато съм го правил и съм употребявал мляко, бил съм и един ден, примерно, само на мляко. Изобщо, разтоварителният ден може да бъде модифициран, може да бъде човек да прояви творчество и да го направи така, че да не усеща толкова тежест, а по-скоро радост от това, което прави, да усети повече жизненост. Може някой да каже, днес ще бъда на суровоядство, ще имам само сурови неща. Пак е добре. Важно е да правим малки крачки всеки ден към това да бъдем по-здрави, по-добри и по-полезни на всички останали. Надявам се и аз да съм ви бил полезен с това споделяне за тази практика. Благодаря ви, че изгледахте това видео и че посещавате сайта Здрав живот. Надяваме се да сме ви полезни, да ви носиме радост и вдъхновения. Всичко най-добро и до нови срещи!